и започваме. Издишваме 4, 5. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мартин Гергов и в днешното ми видео ще ви покажа как да правите упражнението за корем, или по-точно казано за натоварване на долната част на корема, вдигане на краката. Това е едно изключително приятно упражнение, без което няма как стабилно натоварите долната част на коремните мускули. И когато наистина ги направите добре след един куп тренировки, се получават такива встрани едно такова много готино, все едно две костички. Абе, много е красиво наистина, но за целта трябва да имате и нисък процент подкожни мазнини. Така че без това упражнение просто забравете да си изградите красива долна част на корема. И докато пивам от своят уникален летен коктейл с портокалов сок и PGX Daily, който е на сашета. Ако не сте виждали какво представлява, ето това са сашенцата, вътре е на прах, изсипва се вътре в сокчето и става супер готино коктейлче. Добавката PGX Daily представлява водно разтворими фибри, които са извлечени от корените на картофена палма или още така наречения конджак. Да. Уникален вкус и уникална плътност става. Може да си разтворите, наистина да пробвате PGX Daily в вашия сок. Ще видите колко готина консистенция става и здравословна. Така че, ако сте решили да сваляте килограми или пък имате проблеми с ходенето по голяма нужда, или пък ви трябва нещо, което да ви засити по време на вашият нискокалоричен хранителен режим за отслабване, вземете си PGX Daily. И продължавам. Значи, какво е важно за изпълнението на упражнението вдигане на краката, което активно натоварва долната част на корема? Първо, правите си загравка на цялото тяло с общо физически упражнения. След това, намирате си едно готино местенце, сега е лято, изключително хубаво е си правите упражненията навън, на открито. Аз в случая съм използвал полянката пред блока. Взимате си една хавлиена кърпа, намирате една равна местност, където обаче да няма много кучешки якота, че тук си разхождат кучета един куп хора. Все пак аз намерих такова местенце, постилате си кърпата и пристъпваме към правилното изпълнение на упражнението вдигане на краката с цел натоварване на долната част на корема. Тук какво е изключително важно? След малко ще покажа изпълнението на упражнението, но първо лягаме по гръб на равна местност и започваме, когато вдигаме краката, издишваме, когато спускаме краката надолу, вдишваме. Тоест в най-лесната част на всяко едно упражнение се вдишва, а в най-трудната се издишва. Също така това упражнение може да бъде изпълнявано вънно с гиричка. Да, нека всъщност видим какво представлява упражнението. Контролирай глада и отслабни сигурно и без риск с PGHX. PGHX е 100% натурален патентован комплекс от водно-разтворими фибри. Намалява апетита, като създава усещане за ситост и поддържа нормални нива на кръвната захар и холестерола. Ефектът му е доказан с 15 клинични проучвания в САЩ, Канада, Франция и Германия. Влез в суперформа с PGHX на Natural Factors. Търсете в аптеките и онлайн на revita.bg. И както споделих, намираме си една равна повърхност, стиваме кърпата и пристъпваме към изпълнението на упражнението. Така, за целта слагаме ръцете встрани от тялото, точно до него. Краката са съвсем леко сгънати в коленете, почти изпънати, и пристъпваме към изпълнението на упражнението. Взимаме въздух и започваме. 2, 3, вдишваме и издишваме. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Точките, в които мускула си почива, т.е. тук, както и нагоре максимално, не трябва да ги достигаме, защото целта е да натоварим мускулатурата през цялото време, а не да им даваме почивка. Почивка се дава по време на почивката, която между работните серии е точно около 30-40 секунди. Същото упражнение може да изпълняваме, ако искаме да увеличим обема на коремните мускули и да се така по-изсвъркнали напред. Специално към това нещо се целят мъжете най-вече. Взимаме една гиричка, вече в зависимост от килограмите, трябва да преценим каква ни е нашата сила и издържливост. Хващаме с краката и пристъпваме към изпълнението на упражнението. Абсолютно по същия начин. Mr. 3 hours fitness diets emotions and love.